ще действа в ролята на плеймейкър зад гърба на централния нападател, който в пореден двубой, разбира се, е Квад Водуа. Николай Костов поставя Карло Сухене и Патрик Мислович. Малко пред тях Джават Ел Джемили. На фланговете са Марин Петков и Евертон в двубоя срещу Локомотив, за да си гарантира трите точки. И това се случи след първия гол на Дини Шалмейда с екипа на разграчани. Успех с 2 на 1. Що се отнася до Левски, сините изиграха беди и само едно равенство. 12 попадения за тима на Николай Костов в този период при само един допуснат. Тоест, очевидно, достатъчно добра ефективност, достатъчно добра успеваемост при печеленето на точките. Имаме абсолютно всички предпоставки да наблюдаваме резултатен матч и точно това се случва още в началото на срещата. Лудогорец открива резултата. Минутата е трета. Руан Крус се разписва във вратата на Левски за втори път през сезона. Първата суматоха, която успяха да предизвикат футболистите на Георги Дерманджиев в наказателното поле на своя съперник, е превърната в попадение. И да португалеца не позволи топката да стигне дори Кардиньо. Марин Петков. Дублиран на фланга от Патрик Габриел Галчев. Той с едно докосване към Патрик Мисович. Отлично за Левски. Марин Петков. Топката е във вратата. Един на един. Брилянтно развита акция за сините и Марин Петков само за свидетелство превъзходната форма, в която се намира. Ето го отговора, на който тези привърженици и Николай Костов се надяваха. Фантастично организирана акция за Левски води до изравнително попадение. Чухме сигнала на Георги Кабаков, кой измежду това Двудула и Бърнер Текпетей ще обстрелва вратата на Левски. Текпетей с истински снаряд, който завършва в напречната града. Тук Левски оцеля, а Лудогорец бе изключително близо до това да си върне преднината в резултат. Евертон Бала елиминира съпротивата на Клод Гонсалвеш. Стреля от сериозна дистанция и предизвика намесата на Серджио Бат. Отминато от Георги Кабаков и предизвика много, много сериозни вълнения и протести от резервната скамейка на Лудогорец. Изстрел след това на Марин Петков, отразен от Серджио Бат. На дрибъл Ел Джемили е много опасен и труден за спиране. Евертон Бала отново преместил се отляво по атаката. Ел Джемили, този изстрел няма да представлява проблем за Серджио Бат. Кордова с решаваща намеса срещу Руан Крус. И това всъщност е последния епизод от първото по време. Много силно първо по време от Лудогорец и Левски. На вратата, която застана Серджио Пат. Проблем, който очевидно е отстранен, защото точно в този момент Георги Кабаков поставя началото на второто по време. Даването на Рик Джонатан. Мека топка, която стига до Георги Терзиев. 2 на 1. Ето че човека, който се появи от резервната скамейка, принудително заменил Слак Фон Витри. В случая се оказва герой за Георги Дерменджиев и Лудогорец. Две минути след подновяването на играта, още при първото положение, което Лудогорец създаде след почивката около вратата на Пламен Андреев, домакините успяват отново да ударят. Летящ старт на първото по време за Лудогорец. Абсолютно същия сценарий и за второто. Броени минути на Георги Терзиев за втория гол за Лудогорец в матча. Бърнар Текпетей, който пък през първото по време удари града, той изпълнява. Този път обаче удар в стената, а след това и стабилен Пламен Андреев. При добавката от Ганаеца за привлечения през зимата полузащитник, който също остави отлични първи впечатления с мачовете си за сините. Чандъров в обсега на Серджио Пат попада този изстрел. Сериозна, амбициозна шампионска крачка за разграчани. Такава ще бъде и днес, в случай че Орлите успеят да стигнат до трите точки. Ще трябва обаче да се потрудят още доста. Още веднъж суматоха. Яков Петровски, 3 на 1. Разписва се Яков Петровски, 3 на 1 за шампионите. И от тук на сетне за Левски задачата изглежда все по-трудна.
тази вечер в серия от 8 поредни победи. Яко Петровски сега изведен в превъзходна позиция. Петровски пас за Квадво Дула. Това ще бъде 4-1. Безпощаден Лудогорец. След почивката на терена Лудогорец използва всяка една възможност. Келиан Вандеркап продължава ганаеца. Давид Михалев не успя да изчисти. 5-1 и Кайо Видал се разписва. Още една от резервите на Георги Дерменджиев сред гол майсторите. Пети гол във вратата на Пламен Андреев. Последен съдийски сигнал на Георги Кабаков. Тежко крушение за тима на Николай Костов. Лудогорец Левски 5-1. Равенство между двата отбора до почивката. Равенство, което беше осигурено след попадение на Руан.